Това е най-богатото момче в света. Баща му е президент, майка му е модел и живее в имот от 80 000 квадратни метра. Той е Барън Тръмп и е най-малкият син на Доналд Тръмп. Докато други бебета се раждат в колички, Барън е роден със собствена златна карета. Той живее в имението Мар-а-Лаго с площ от 80 000 квадратни метра, пътува с частен самолет и има бодигарди, които го придружават до училище. Въпреки че е толкова разглезен, Барън не е станал арогантен. Тръмп не е наел детегледачки, за да се грижат за Барън, а вместо това е поел отговорността сам да го отгледа, което е помогнало на Барън да развие независимостта си от ранна възраст. Тръмп отдава голямо значение на образованието на Барън. Веднъж той казал на Барън: „Не употребявай наркотици, не пуши, не пий, не си прави татуировки и винаги получавай най-високи оценки във всичко, което правиш.“ От тогава той се занимава с политика и ще се кандидатира за президент. Освен това, Барън се смята за този, който най-много прилича на Тръмп сред децата си. След като Тръмп споменава Барън няколко пъти по време на третата си президентска кампания, става ясно, че той има специална привързаност към най-малкия си син. Мислите ли, че този красив млад мъж има светло бъдеще? Напишете в коментарите, не забравяйте да харесате и да се абонирате.